Здравейте хора, аз съм Мастър Пол Пауър. Днес сме отиваме в Гърция на почивка на море с Дани Дениро. Както виждате, той е пред нас. Тяхната кола е пред нас. Пътуваме в момента на Кресненско дефиле сме. Както виждате. Ето. Виждате. Ще снимам влог в Гърция. На плажа и очаквайте скоро. Днес ще пътуваме, най-вероятно и ще плуваме там. Ето е реката. Струма. Влязохме в тунел този път. Ето както виждате, един малък. И горе скалите. Ето както видяхте, имаше табела за рафтинг. Това ще е клипа. Абонирайте се, коментирайте за канала ми, лайкнете и приятен ден. До чуване!